Здравейте, аз съм Октомври, а това е Жамево, или както Джо би казал, Блю-блю-мле. Жамево, обратното на дежаву, е именно чувството, че изживявате нещо, което все още не се е случило. Аз съм го изпитвал, най-вероятно вие сте го изпитвали, но малцина могат да го контролират. Аз съм един от тях и за да ви помогна да го изживеете, ми е нужна само една кутийка кибертени клечки. Ще изкарам клечките от опаковката, която така или иначе не ми трябва. Ще изсипя клечките и ще ги сложим на една страна. И това, с което оставаме, е жамево. Нека повторим стъпка по стъпка. Ще взема клечките и ще ги изкарам от опаковката, която наистина не ми трябва. Ще изсипя клечките, които от ръката ми се връщат обратно в кибрита. Нека го направя с една ръка. Главно защото искам да се почеше по гърба. Наблюдавайте. Без опаковка. С опаковка. Да може да го правя това с презервативи. Един последен път. Ще взема клечките и ще ги изкарам от опаковката. Ще ги оставя на една страна. Това, с което оставам, е празна опаковка. Но ако се вслушате, ще разберете, че тази опаковка не е чак толкова празна. Аз съм Октомври, а това беше Жамево.